за да му отнемат топката и той отново тича, за да си върне притежанието й. Пълни с енергия са тези деца, трябва да го отбележим. Играем се футбол на по-голямо, по-високо ниво. Въпреки че цял сезон имаха мачове, успя тук футболиста на Беро, тук ще има нарушение, да. Тук ще има нарушение, да видим ще има ли картон. Измъкваше се футболиста с номер 16 от отбора на Беро. И сега ще има опасност пред вратата на Ботев. Гидката на Ботев продължава да създава невиждана атмосфера. И футболистите на Берое се опитват да подканят своите родители, да ги подкрепят с малко повече глас. Най-малкият на терена отправя далечен удар. Право в ръцете на вратаря, Константин Иванов. Сега нова атака на ботевци в зоната лявото крило. Няма да се получи. Да, наистина това момче започва като резервен вратар тази сутрин. Игра през второто по време срещу Левски. Сега е титуляр. Нещо нормално. Той отрази няколко много добри положения в матча с Левски. Се справи много добре. Затова Тодор Гарев е преценил, че той трябва да е титуляр в този матч. Всички врачански момчета заслужават само похвални думи. Радваме тази обстановка. Децата сигурно се радват много повече на всичко това, което се случва. Агитка не се подкрепя. Няма агитка, която да подкрепя деца. Това се случва много рядко, обаче защо пък да не се случва на стадион Христо Ботев? Трябва да изпитват тази обстановка. Младите деца тепърва след 2, 3, 4, 5 години ще влизат в по-бойни обстановки, но трябва да се каляват точно срещу такива отбори. Точно тук е мястото на Ботев Враца, сред големите. Ето сега нова атака на ботевци. Бих казал, че ботевци много добре задържат топката, не позволяват на Берое, въпреки че си личи, че гостите са доста добре научени футболисти и не им позволяват младите лъвчета въобще да ни атакуват за сега. Имаха някои епизодични контратаки гостите, но до нещо повече не се стигна. Все още 1-0 за Ботев Враца след гола на Тони Костадинов във втората минута. А вече минутата е 18-та. Още 5-6 минути до края на първото полувреме. Знаете, че се играят две полувремена по 25 минути. Ботевци трайно владеят инициативата и са на път да осъществят може би една мечта и може би една изненада за някой. За някой бих казал, но не може би и за теб, Алекс, ти вероятно си очаквал това развитие. Аз таях надежди, виждате, че отново подхващаме атака. Топката обаче не достигна до Иван Аспарухов. Нямаше да направим този турнир, ако нямахме високи очаквания и не се надявахме тайничко, че тези деца могат да покажат най-доброто именно на тази по-голяма сцена. Както казах и сутринта, те заслужават турнири, заслужават възможност, заслужават подкрепа. Тренирали са здраво. Аз имах възможност през последните 6 месеца да бъда до тях в тренировъчен процес. Старши треньор Тодор Гарев даваше всичко от себе си в една обстановка, която смея да кажа не е от най-приятните за тренировки. През цялата зима имахме проблеми с терените, имахме проблеми с времето, знаете. Трябва да се инвестира в инфраструктурата във Враца, за да може тези деца да имат възможност да тренират целогодишно на едно добро ниво. Може би обаче точно тези проблеми, тези препятствия, които е трябвало да преодолеят през студените месеци, сега показват своето отражение. Тук трябва да отбележим, че имаше засада, да, тя беше очевидна. Мисля, че показваме нещо ново, нещо добро. Когато тези деца загубиха само преди около месец от отбора на Монтана в регионалното първенство с 0-1, те изглеждаха по различен начин. Въпреки че тогава играха срещу една година по-големи футболисти, имаше повече притеснение, като че ли нямаше това желание. Сега виждате, срещу най-добрите сме готови да покажем най-доброто от себе си. Явно това е успял да наложи като мислене господин Гарев.
Отново владеене на топката, опита капитана Мирослав Маринов, мишката, да отново да изведе Иван Аспарухов. Сега мисля и момента да отбележим, тъй като в първия матч между Ботев и Левски се появиха някои спорове и дебати за двете попадения на Ботев през първата част, че гостите имаха претенции, че те са били от засада. На видеозаписите се вижда ясно, че за такова нещо може и да става дума. Съдийството на едно изключително добро ниво. Съдийската бригада се справя добре с ръководенето на мачовете, с дисциплината. Трябва да отбележим, че и наказателните картони не са толкова много във всички мачове. И като цяло атмосферата е позитивна през целия ден. Децата имаха възможност да контактуват помежду си, да се запознаят едни с други. Повечето от тях са изключително така добри, лъчезарни дечица, които не се притесняват да бъдат себе си. Сега страхотен шпагат, пореден страхотен шпагат на Михаил Иванов. Това мисля е трети него шпагат вече. Виждате, че това момче, което е в този отбор от едва 4 месеца, пасна като дялан камък в 11-торката на Тодор Гарев. Смея да кажа, че преди, мисля, че февруари месец, когато той дойде, той не беше играл като централен защитник. Още от първата тренировка старши треньорът реши, че ще залага на тази позиция. Сега опасно за Берое, страхотно подложи тялото си Енрике Трайков. Сега атакуват беройци. Остро центриране в наказателното поле. Премина топката през няколко футболисти. Няма опасност, все пак ъгов удар. Ъгов удар, който идва в тази 22-3 минута на първото по време. Още 2 минути до края на първото по време. Беройци излезоха играта малко по-напред. Ще се опитат сега да затруднят футболистите на Ботев. Центриране. Браво тук на защитниците на Ботев. Тръгват сега ботевци в атака. Бори се тук деветката на Ботев Враца. Бих казал срещу трима. Браво, много добре. Отлична техника на това момче. Няма обаче на кого да подаде. Все пак той умело задържа топката. Продължава около 30-40 секунди да ги върти и печели овациите на публиката. Отлична техника. Бих казал. И отново беройци са в атака. Бавничко в десната страна изнася топката напред. Подаване. Ето сега от ляво е покрит номер 17 и изпуснат е там. Влиза той в наказателното поле. Веднага е блокиран от трима защитници. Дали ще му отнемат топката? Нищо не се получи и в края на краищата вратарят на Ботев Враца отново Елаве и изпраща с ширен шут към центъра на терена. Томи Костадинов между двама. Тук имаше като че ли игра с ръка. Не го маркира главния съдия. Беройци владее топката. Не го отсъди главния съдия, но прецени, че е много близо ситуацията.